Чувствам се европейка до голяма степен, защото имам възможност да пътувам, имам възможност а, да живея и да прекарвам свободно време навсякъде из Европа. За разлика от преди няколко години, преди България да влезе в Европейския съюз, това беше доста ограничено и нямахме такава възможност ние българите. Но, за съжаление, до известна степен и не се чувствам европейка, защото това, което имаме ние в България като инфраструктура, изобщо няма нищо общо с това, което е в европейските страни. Пътищата ни са ужасни, магистралите тъкмо са завършени техния строеж и започват отново да се рушат. Домовете, изобщо много има какво още да се желае по отношение на достигане на стандарт, както на европейските страни. Какво бих казала на управляващите от Европейския парламент? Бих им казала да се вземат мерки на първо място срещу корупцията. Корупцията все още, според мен, има до голяма степен във всички нива в моята страна и е хубаво това нещо вече да спира да се случва. Също така трябва да се вземат мерки срещу дискриминацията. В европейските страни до голяма степен са успели да се преборят с този проблем, нещо, което ние в България не може да се похвалим, защото все още се среща дискриминация както при децата, още в училище, така и при вече възрастните хора, когато в търсене на работа срещат големи пречки, особено ако са с по-тъмен цвят на кожата. Затова моите препоръки са да вземем пример от европейските държави и да успеем да се преборим, дано по-скоро да успеем да се преборим с тези проблеми, които срещаме в България.